Добър вечер, скъпи зрители! Добре дошли отново при нас в студиото на Стената на Плача ТВ. Темата на днешното ни предаване е вакцинацията. За първи път успява една държавна служба да изнесе ясни резултати от изследвания относно използването на ваксините. Въз основа на резултатите от обработката на пресни данни от първа ръка се доказва, че ваксините могат да предизвикат дълготрайни и необратими увреждания на здравето. Известната противничка на ваксините Ангелика Кюгл-Шауц анализира и оценява данни от изследванията на немският здравен институт Робърт Кох и достига до крайния резултат, че връзката между вакцинации и здравни увреждания не може по-дълго да бъде отричана. Една анкетна акция, проведена от критични родители, потвърждава този резултат. Децата без ваксини са изключително здрави и жизнени. Детски болести се срещат частично, но преминават предимно безобидно. Тежки последствия от шарка, като например възпаление на мозъчната кора, не се срещат. Това е от нас за тази вечер. Благодарим ви за вниманието. Разделяме се с пожеланието за добро здраве и до следващия път.